Бетоновоз и лек автомобил се блъснаха днес след обед на булевард Тутракан в Русе. По информация от полицията, сигнал за инцидента е бил подаден малко след 14:30. Катастрофата е станала преди кръговото кръстовище в посока Дунав мост до входа за пристанището. По думите на шофьора на бетоновоза, той е бил изпреварен от дясно от лекия автомобил, управляван от 70-годишен мъж. Леката кола е закачила бордюра и водача е загубил управление, като се е завъртял на пътя. Върху него е връхлетял тежкия камион. При удара пенсионера е изфърчал от автомобила си. Пристигнали на мястото екип на спешна помощ го откарал в Русенската болница с травма на главата и комоцио. Няма опасност за живота му, но ще бъде настанен в неврохирургия за наблюдение. Причините за инцидента се изясняват.